Днес ще направим един малко по-различен анбоксинг на Live Target. Започваме с малкия Jerk Minol. Има го в различни размери. 7 и 9 см. Лично аз тук ще използвам 7 см, малко по-късно ще ви кажа защо на Герман използвам по-малкия, а не по-големия. С този размер успешно може да ловите дори и пастърви, но сега ще го метнем за щуки. Е, там видях една, сега ще се пробваме да я хванем. Ето там някъде стоеше рибата. Ето я, минолчето удари. Оп, дано не се откачи. Хванахме първата штука. Този път зе. Още с идването. Ето я, на малкия минол. Удари ли ви, пичове? Удари ли ви нещо? Викаш, изведнъж се активизирах. Ей, чукнала се, точно на ръба. Точно на ръба, ето го малкия минол. Точно за нослето. Тая трябва да я извадим. Леко, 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 не скаче. Използвах малкия джърк минол тука, който ви показах различните цветове от него. Штуката е доста голяма и вижте къде е цъкнала точно. Чакайте, е това никога не го правете. Беше цъкнала точно на нослето. Ето я рибата. Първата штука на Jerk Minol. Най-лесната примамка за водене е това от всичките. Малко джъркче, защо използвах малкия размер, а не големия, ще ви обясня малко по-натам. Но стартирахме ударно с много хубава штука, около 2 кг. Сега си направя няколко снимки с нея и да я връщам. Въдицата се представи страхотно, много ме кефи, с комплектче с Зелса е направо уникална. Вижте го и логото, много красиво прачле, надявам се съвсем скоро да може и вие да може да си купите такава. Тази е уникат, единствена, моята е с синьо, вашите тук ще са с черно, защото много от вас предпочетоха черно за Twitch Fishing въдицата, създадена за едри хищници. Сега да връщаме рибата обратно, откъдето е дошла. Продължаваме да тестваме другите примамки. На тази примамка просто имахме късмета да хванеме штука, първата, която избрах. Яко! Айде! Следващата примамка, която искам да ви покажа, е една ваша любима Erratic Shiner. Еротичната клатушка. Тя се предлага в няколко размера. Ето тази 21 грамовата е перфектна за штука. С нея Ивелин закачи огромен сом, който ще видите клип в него, как му развикам 20-30 кг. Перфектна е за штуки, има я и в много малки размери, 7 грама, с нея съм ловил кефали. Ето тук ще излезе една снимка да видите какви кефали се ловят с нея. Убийствено оръжие. Виждали сте я в действие, да я помятаме малко и тук. Постига невероятна дистанция, може да се държи горе на повърхността на водата, може и надолу. А в някои от бъдещите видеа ще ви покажа един специален монтаж, който може и да е тътрите по дъното, но за това малко по-късно. Сега отиваме към следващото място да потърсиме гигантската штука, която е с размерите на тази. Тая баба штука е толкова стара, че даже са поникнали гъби в нея. Надявам се да успеем да намерим дървен материал, така че да направим тук и една хубава пастърва, машкар, освен штуката, с която се радват много децата. Дори 7 грамовата клатушка постига невероятен кастинг. Сега внимателно минаваме по ръбчето. Може да... О, да я държим много горе! Супер! Риба! Ха-ха! Втора примамка, втора риба и това го имаме на лайфшот. Супер рибенце! Тая малка штука, направо ги попилях. Хоп! Ето я как, точно на ръба. Ей, много хилово това бебче, бе. Казах ви, много, много бавно водене. Това никога не го правете. Без клещи, много бавно водене и клатушката работи. Първото фърляне с клатушката, направо мазало от штуки тук на Герман. Връщаме рибката обратно. Рибата беше много отгоре и водех клатушката съвсем, съвсем леко, както може да видите от видеото как въртях. И удари лайфшот. Е, това е. Ако нещо работи, работи. А имайте предвид, че в този гьол има няма 30 штуки на целия гьол. Обаче върват
тестваме и втората примамка. Сега отиваме към следващата. Искам да ви покажа нещо много интересно, което вие харесахте миналия път, но то свърши адски бързо. Жабока. Ето я тая жаба. Жабата идва с резервни крака, гумени. Вътре виждате как са вдубнати краката, така че да прави по-голямо съпротивление. Буквално е като истинска. Може да видите очите. Това е така наречената жаба попър. При което краката вижте как ходят наляво, надясно. Тук също има движение на самите крака и твърдо тяло. Тук може да слагате абсолютно всякакви, ето вижте, назъбено е, тук може да слагате всякакви силикони. Без значение, може и да не са крачета, дори и да ги изкъса, не е като другите жаби, да я изхъбите, оп, сложи го наобратно. Ето, от тук има една кука, както повечето примамки, и тази примамка печели iCast иновации. Повечето на Life Target печелят иновации, не случайно бранда е толкова добър. Да я тестваме и да ви покажа как играе. С тая едва ли ще хванеме риба, защото рибите едва ли атакуват повърхностни примамки, но нищо не се знае. Жабока може да си го поръчате в линка в коментарите. Ако не е свършил, разбира се, ще поръчаме пак. Има ги налични, просто много бързо свършват. Наистина не очаквах толкова бързо да свърши това жабе. Виждате примамката как хвърля пръски и съответно издава един звук, така плок, плок. А от тук се чуват и истински жаби, значи все пак може и да е ефективно. При паузата краката се мърдат и се връщат в положението точно на истинска жаба. Ето ги кръчетата как застават и как се връщат. Това при много леко попване, дори най-лекото попване изкарва балончите от хрилете, защото сега ще ви покажа как е проектирана лопатката. Жабата е като истинска. Дори да не я насилвате, вижте как се обръща. И застава точно в позицията на истинска жабка. Виждате ли мехурчетата, които изкарва? Тези мехурчета са благодарение на ето тези две вендуски тук, които минава въздуха през самата жабка. Тук и тук. Ето ги двете дубки. Те намаляват съпротивлението и на въдицата, така че да може да се попва лесно и минава водата от тук и прави тези бабълчета. Страхотна примамка, за първи път я мятам не в аквариум и съм впечатлен. Имам идея къде може да тестваме жабока, така че останете по-късно да видим дали ще успеем да хванем риба на него. А другите цветове може да ги разгледате ето тук или в twitchfishing.com, това което е останало. Сега ще тестваме тук в тези клони именно жабката, защото с друго няма да може да минеме. Тук седи бабата и най-често влиза в клоните и къса. Така че ако ни удари, ще има скъс. Днес ще се обърна или я подплашихме, е сега мина през клона. Или я подплашихме, или тръгна по жабока, по-скоро и метнах на главата. Точен каст. Сега видим дали ще излезе нещо от клоните. Следващата топ примамка, която искам да ви покажа, е ето тая слънчевка, с която ги размазах миналия път, но ми я скъса някаква голяма штука и не успях да си продължа риболова. Вече са налични и успях да си я взема. Сега ще ви демонстрирам какво може да прави и може да видите части от предишното видео. Оп. Първата риба. Оу, добре се гъне. Добре се гъне Twitch Fishing въдицата. Имаме успеваемост. Давайте, първата штука. На слънчевката на Life Target. Ето го. Първото щукле на слънчевката. Не е гигантската штука, за която говорим, но пак е хубава риба. Слънчевката върви много бавно, много бавно. Оу! Удара, видяхте ли го? Това беше добро, обаче го пропуснах. Просто видях удара и не успях да я набуда, така че може би ще атакува пак слънчевката и може би пак ще я пробваме. Хванах я! Обаче се откачи. Това беше невероятно.
дано сме успели да го хванем и на камера, така катакува слънчак. Уникален кем ви казвам просто. Няма тая примамка, две мятания, два удара. Няма равна за тука и въобще слънчевката си е една от храната за щуките, които просто я боготворят. Надявам се да сме успели да хванем тоя шот. Продължаваме. Сменяме с другата слънчевка, която е много по-малка. Пак е плуваща, бавно изплуваща и с металния повод става суспендинг. Ще я тестваме нея, защото е по-малка и ще е по-лесна за лапане. Миналия път и тя ми даде доста добър успех. А който си мисли, че е лесно да хванеш тука на Герман, нека да заповяда и да си опита късмет. Това вече го видяхте. Уха! На малкия слънчак, точно както ви казах, имаме риба. Страхотно попадение. Ева си кеф. Само да не се откачи. Надявам се да сте го видяли. Опа! И на камерата, как тръгна и глътна примамката. Първия път, опа, бесна е. Първия път само я бутна. Ей, за малко да ми. Ей! Е, това много често мога да ви се чупи пръчката, когато се заплете влакното и не пуснете аванса. Направихме и краш тест на Twitch Fishing въдицата. Е, това му се вика невероятен анбоксинг. Една бърза снимка и да връщаме това щукле обратно. Айде да връщаме рибенцето обратно. Страхотно щукле, направи ми страшен кеф, защото я видях как подгони. Три пъти подгони примамката и както ви казах, на малката слънчевка удари. Голямата и беше голяма за тая, въпреки че във водата ми се стори доста по-голяма отдалече. Си беше бебе щуклезър и това не е могло да удари първите два пъти голямата слънчевка както трябва. Продължаваме! Сега ще ви покажа един страхотен силикон с ITC технология, който е с 4 фабрични дупки. Три отдолу и една отпред, така че да не ранявате силикона. Има уля и през целия силикон. Може да се води и с офсетна кука. Вече Румен го се втоса с офсетна кука, хвана хубава штука. Уникално силиконче, вижте опашката как, каква му е. Има едно шипче, което придава много по-плавна игра на самата примамка. Може да го видите в предишното видео в канала Twitch Fishing Shop. Абонирайте се за него, ако не сте го направили. Там правим ревюта на абсолютно всички видове примамки, всички марки примамки. Може да напишете коя е следващата марка, която искате да направим ревю. А сега да го пробваме, въпреки че штуките са отгоре и са много активни заради напеклото слънце, ще тестваме долу с силикона. Води се елементарно, както другите силикони. Stop and go, тук е около 2 метра и половина, 2,80, зависи от нивото. Може с един оборот стоп, един оборот стоп и може и с върха. Твичване и пауза, за да пропадне и трябва да го усетите. Аз съм сложил много лека глава. Тук може да ни удари голямата баба помежду другото, че е доста голям екшен. Следете ми движенията. Върха го правите на 90 градуса. Въртите, оставяте да потъне, когато усетите дъното да почукне, спирате. Правим един голям каст през целия гьол, не се знае никога какво ще хванеме, за да ви демонстрирам проводките на силикона. Единия вид е този, ето така, дето се вика така, правят американските джигити, туп-туп-туп, оставяте да потъне, туп-туп-туп, оставяте да потъне. Руската школа го правят последния начин. Пълен оборот, оставяте да потъне. Пълен оборот, оставяте да потъне. Това прави следното движение. Силикона се вдига и пада. Вдига и пада. Виждат се, ето там може да видите риежи на риби. Тези риежи на риби, които ви ги показвам в момента, са на шаран. Но когато тези риежи са по S-образна форма, това значи, че долу има активна штука, която гони. Когато подгони на дъното, тя се изстрелва и прави това като змия, както сте я виждали да плува и да атакува. Прави това движение и затова риежите са по този начин. Често ми се е случвало, когато видя такъв риеж, мятам и хващам штука. Никога не ги подценявайте. Ето тук е голям риеж, но този риеж е на шаран, не е на штука. Значи штуките не гонят на дъното. Често с тинесто дъно, когато са, това може да ви ориентира къде са штуките и дали са активни. Този силикон го има в няколко размера, изключително подходящ както за штука, за костур, така и за бяла риба и в момента няма дори и аналог на пазара заради Intercore Technology-то. Вграденото 3D рибе вътре в силикона, което се предпазва от самия силикон. Life Target няма слаба примамка, повечето им примамки печелят iCast през различните години. Виж аз какво ги лова, човек.
Е, с това миналия път фанах 10. Ама гледай какво прави. Защото те седат отгоре и е там на стълбите ми го скъса една. Скиеш ли как играе? Гледай. Да. Мога да го водиш много бавно. Виж ли? И много на повърхността. Виж какво прави? И мога да си го сваляш и долу. Е, не е това, човек. Ей, как скочиш рана. Е, не е това, направо метне. Видя ли она? Три пъти го удари и я фанах. Е, такова си вземи гаранция, ще ти върши работа из друга. Виж каква играем. Съвсем леко. Това е уникално. Ма миналия път свършиха и ми свърши риболо. И сега тия ми викат, ей, не си взимай за тебе да има за клиентите. Ма едно си приватизирах. Това е на саум. Я да видя. Е, ма не, това няма нищо общо. Да. Това е само слайдера, това си е воблер с лопатка, да. Сеш се. Това е потъващи или пуващи? Потъващи. Потъващи. Ти не мога го задържиш така. Те искат да ги застанеш пред муцуната и съвсем леки твичове. Да, и съвсем бавно да минеш. Да. Защото аз това, знаеш, те седат и дебнат кубинките. Затова са толкова слаби. Дебнат тия малките рибки, чува. Да. И тя седи и не мърда. И трябва да й минеш много бавно, а ти фърляш само бързи примамки, затова не мога да фанеш риба. Много бавно трябва да й минеш ест такава примамка и съвсем леко да й твичнеш пред носа и е готова. До сега не има, нали ти казвам, всека примамка, която е ствах, ги фанах, е това е другото. Е това ги повърхва, защото е като голяма кубинка, а те това дебнат. Те сега като не могат да ядат пастърви, и ядат само тия малките кубинки и не могат да се наядат и затова са нон-стоп много страни и кълват постоянно. Е такова минолче, джърк минола на лайф таргет, това е смърт. И на река съм ловил штуки с него. Айде, успех! Сега ще ви покажа едно много интересно джъркче, което го ползват и за морето. Различното при този джърк от останалите джъркове е, че нито е плуващ, нито е потъващ. Той се води с пендър и е идеалната форма на каракутка или на червеноперка. Съответно мога да го водя където си поискам, понеже е с пендър и сега ще го тестваме и него. Води си се като обикновен джърк, ляво-дясно, ляво-дясно, също така може да се води и на постоянна проводка. На stop and go. Прави жестоки отблясъци и жестоки отклонения ляво-дясно. Като го водите по-бързо, ето и на постоянна проводка пак има игра. Има невероятен кастинг, също така може да се ползва и за морето. Той е пригоден с морски куки, има го и в кефалски разцветки и херинг шадове. Сега ще видим бива ли го за штуки. Имам големи надежди за него, но просто като знам, че ако сложа слънчевката ще хвана, не ми се мята друга примамка. Много е добра, много добра игра има. Момчетата ме посъветваха да не ги разопаковам, за да има за клиентите, ама на първо място аз трябва да видя дали работи, не мога да ви продам нещо е така, дето не работи. Джърка на Life Target го има в два размера. Много реалистична примамка е. Страхотен детайл както на хрилните капаци, така и на люспите. Отново идва буря, така че другите примамки в кутиите ще ви ги покажа отдолу под чедъра. Това е Ultimate Frog, тази жаба не е попър, по-скоро е локър, обикновена жаба с резервни крачета и тя е същата. Extra Legs Included. Примамката Erratic Shiner е спечелила iCast 2019 година за най-иновативна примамка. Флътършада е изключително подходящ за морски хищници, за разпери. Това е най-далекобойната примамка от Life Target серията. Просто тук нямаше къде да ви я покажа, защото ще прехвърла гьола. Уникална примамка. Тази примамка е изключително подходяща за костур и е страшен сърч бейт, на който може да го мятате на голяма дистанция и да преминавате през всички водни слоя. Това
са едни страхотни примамки за пастърва, а всички модели на Life Target примамките може да видите ето тук, както тяхната игра, така и абсолютно всички модели, раци, скариди, абсолютно всичко, което притежава бранда, а те са много и както виждате всичките са иновативни. Това бяха моите фаворити, с които съм сигурен, че където и да метна ще хвана риба. Надявам се видеото да ви е било полезно и приятно. До нови срещи и пишете долу в коментарите коя примамка искате да ви подаря от тези, които видяхте. Примамката, която събрала най-много коментари, ще спечели един от вас. Ай! И съответно вие трябва да познаете коя е примамката. Ай!